И за себе си, и за хората съм интересен човек. Ми вдъхновяваме всичко, което е около мен. Хората, с които общувам, всичко, което ме обкръжава, макар и в този малко измислен свят, в който живея. Защото ако не беше пък той, нямаше да мога да правя това, което е. А този мой измислен свят всъщност са Токио и Париж. Париж ти сам каза, влизайки в шоурума, Париж. Това ми беше мечта, между другото, имам 15 годишна практика зад гърба си. Колкото и странно да звучи, повече се дължи на практиката ми. Вече се знае за D+, и пак го казвам тук, че аз съм самоука, не съм завършила, не съм възпитаник на такава школа. Благодарение на това, че сама съм си шиела нещата. В годините съм стигнала до тук. D+, прави 7 години като лейбъл тази зима, есен-зима, но като цяло се престраших 2006-2007 и благодаря на Господ, че ме срещна с такива хора, като няма да цитирам имена, собственици на мултибранд, които да ми подадат ръка и съответно тук искам да кажа, понеже има доста хора, които ме винят и хората, които работят с мен, че ние сме едва ли не копирачи, че хората от световен мащаб, хора, които се занимават с доста популярни дизайнери, са подали ръка и са казали да. Нали, тя може да се продава до Ямамото, до Нил Барет и така нататък. Извинявам се, че съм малко крайна. Тук идва и отговора на твоя въпрос. Какъв човек е Десислава Иванова? Не случайно работя с бял и черно. Човек на крайностите. Много обичам, много силно обичам и много силна дума е мразя, но всъщност аз не мога да мразя. Но трудно прощавам. И като всеки един човек на изкуството сме по-чувствителни и такива неща ме нараняват. За жалост, не знам защо българите са такива. Вместо да си помагат и вместо да си подават ръка, става точно обратно. Аз казвам, че за огромно съжаление повечето от хората са такива, но казвам го и сега. Щеше ли D+ да направи 7 години в България, щеше ли Гнездото да е тука, ако ги нямаше тези хора, които ме оценяват? Благодаря ви. И има си ценители в България, повярвайте ми, и много им благодаря за което. Останаха си редовни клиенти на D+. Успявам чрез тях да си пътувам и да си ме оценяват и отвън, но това, което е предизвикателство за мен е фактът, че тук се работи много трудно, че такова нещо почти не можеш да създадеш, ако нямаш воля, сила и характер. Факт обаче, че оживявам. Правя нещата от душата си, с цялата си душа. Не го правя толкова с бизнес цел, колкото под формата на изкуство. Всяка моя колекция е свързана с нещо. Главното послание е хората да бъдат това, което са, да бъдат себе си. А това, чрез което изразявам посланията си към тях, са детайлите. Те са много, при мен са доста четливи и даже когато направих Пролет-лято 2011, за първи път снимах дете заедно с мен, тъй като аз играя ролята и на модел в колекциите си. И това беше голямо предизвикателство и се прие положително. И благодарение на приятелите си отвън. Имам приятели от Япония, Франция. Поддържаме контакти, гледам тяхната работа, те гледат моите и някак си. Друго е, когато ти подават ръка, макар и в такъв духовен аспект. Онзи ден се върнах от Париж. Аз си ходя често там, защото се зареждам. Зареждаме някакси духа и енергията на французите и това, че са единни. Много си мечтая българите да станем такива. Тогава всичко ще бъде много по-силно и истинско. Ние всички творци
творим на база музика, да кажем. Мен ме инспирира дадена музика, която слушам, за да създам, нали, някакъв образ на нещо. Освен, че изразявам себе си, нали, съм инспирирана от нещо извън мен, все пак. Понякога и на Мария музиката ме вдъхновява. Понякога. Друг път в повечето случаи е уейв вълната, да кажем. Рок вълната. Няма да цитирам групи, нали, определени. Но като цяло такъв тип. Има много нови проекти, които са ми в главата, но те ще задържат топката за тях. Те са в тайна все още, иначе имам нещо в предвид. Даже с тази есен-зима, последната колекция, изненадах хората, защото направихме с един друг човек, който пък е дизайнер в друга посока. Направихме едно видео за мъжката ми колекция. Сега, за следващата, имам нещо в предвид, което ще бъде още по-различно. И бягам от тази рамка, в която слагат всички. И искам да са по-имиджови и по-разчупени нещата. Хора, бъдете себе си. Това е моето послание.